Кота имах много такива неща избити, ще кажам, включила си. Викам да видим за това, за Гоце Делчев, все така, чий е Гоце Делчев. За мене Гоце Делчев си е чист македонец. Роден е в Македония, борил се, заджинал е за Македония. И да ги прашаме българските власти. От 1902 година той не е стъпил повече в България. Това не го знаят много хора. Ако е българин, той че си е отил в България, че си е шетал, че си взима оръжие. И друго тук да се малко може да го кажем вика, че сме ист народ, един народ. Като сме един народ, от не дадо оръжие, пуши, така да и да помогна на Македония. Тия всичките пуши са купувани с пари от аферата Мистон, дека Яне Сандански отвлече от членския внос. И не стига даже, че са купувани, са давани пушчи, па не са давани патрони. Патроните, че дадеме, вика по-натаму, дойде въстанието, тия пушчи нищо не чина. Още нещо има близо 100 песни, се сборува дека Гоце Делчев живот го даде за Македония. Това и най-вече етническите граници, там кога на 4 май, песната на 4 май, вика се от Шарплена до Егейско море и от Охрид до река Места. Старо и младо се разплака за Гоце Делчев. Кои са плакали за Гоце Делчев? В Македония, не в България. И имаше и време, кога 1992 година сакаше да смена именята на град Гоце Делчев и град Сандански. Какъв национален герой е български, да искаш да му смениш името? От не смена името на Ботевград, искаше да смена на Гоце Делчев. И пречеше тогава, не мислаше, че дойде време да го мисля за български герой. И това за сега за Гоце Делчев. За мене си е чист македонец. И всичките му братя и тия заживаят за Македония. Сестра му на Гоце Делчев, Руша Делчева, бегува. Тя била тук в София. Оди бегува и оди Скопие, там секретарка на Методи Андонов в Ченто. Ако е българка, тя ще иде в друга държава И още има много работи. Това за мене си е чист македонец. Много ми така се нервирам, като видя по телевизията да кажува, че 1000 души сте, 500 души сте македонци в България. На преброяване 1992 година, 1992, се бяха пишали 255 000 души македонци, или 3% от общото население на България. И вечерта, след преброяването, по втора програма гледах и кажа 255 000 души са пишали и утре да отивам за вестници да взема да чета, никъде нищо, ни дума за тази работа. И след време се появи във вестник Труд,
По данни на ЦРУ, на прва страница, големо заглавие, по данни на ЦРУ, България се са пишали 255,000 души македонци. И за американците и това е истина. За американците нема спирачка, знаеш, че дека река влиза, проверява и това е самата истина. И аз съм убеден даже, че не 255,000, а повече че ще се пиша. От имаше проблеми и на самия мене имаше проблем, като влезна, викам и аз искам да се пиша македонец, тя вика нема таква графа, не може. И ми викам, щом не искаш да ме пишеш, вратата отдика си влезла, излиза и нема се пиша. И тогава вече ме пиша, вика, кей да те пишем, я там, викам, има графа и други, пишеш там македонец. И така с голем зор ме, нашата каща не пиша македонци. А който не може да се оправи така, като река нема такава графа и не ги са пишали. Значи, по-голема бройка трябва да видя. Македония съм ще може да ги учава на език. Ако сакаш, јас сум спремен. Нека малко да това ми е нещо износно, да кажа нещо, като снимам малко. Отдолу и да ти овощи. Татко наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. Лебот наш насушен дај ни го и денес, и простини ги долговите наши, како што и ние им ги простуваме на нашите должници. И не воведи во искушение, но избави не од лукавиот, зашто Твое е царството и силата и славата во сите векови и во векови. Амин. Слава Ти, Господи Исусе Христе. Благослови го овој град, овие луѓе, македонците во Пиринска Македонија, во Разлог и секаде каде што ќе се движиме, Кремен, Гоце Делчев, Сандански. Исус напред ни е по него, за секогаш Исус. Амин. Сакам да ги прашаме учените од БАН, кои зборуваат, че македонски език е бугарски. А да ги прашаме од каде ода учителето на Наум Гелари Гораст, дали од Приска ги прашта во Охрид да уча македонците или обратно, македонците прашта од Охрид и прашта там да ги уча, да ги на христијанство, да ги вкарува во христијанството. Така че за мене повеќе бугарите говорат на македонски език. Од Охрид, од солонските братја са измислили писменоста. Кирил Методий не са били ниту за една секунда в Бугарија. Това според мене зборува јасно кој чиј език е македонски и кој на кој език говори. Значи они донесоа декларација, што донесоа? Декларација за дека македонците се бугари, дека македонски език е дијалект на бугарски и да се чуеш, декларација не се. да плачеш ли, да се смееш. Тоа се тие наши работи. Да. Добро. Са ист народ и са дали екзархијата право да црквите да и земаат българито и ако успеете, вика, успеете. А македонците што да чина? Од едната страна са джамиите, турците, од другата страна екзархијата. И ама българска црква, ама паси е црква, паси Исус, паси е Бог. И са влизали в екзархијата и затоа се кажува дека уж Гоце Делчев е бил българин, оти е бил в екзархијата. И ја да сам, ја нема да ида в джамијата, че ида в црквата, дека си е, макар и чужда црква, па ќе влеза в црква. Така е.
Така е, тоа е. Затоа ги викаат патриаршисти и екзархисти. Да. Другите одере во патриаршија, во ти немало македонска црква која е забранена. Нема Или во забранета бугарската екзархија, или во српската патриаршија. А иначе македонската црква е била до многу повеќе време. Ја знам до 1485 година е била. Некои изборувачи не и прекаснувала, че си ја е имал и след тоа си даже. Българската 1353 година спира да съществува, веднага спада, нето и не съществува повеќе. За българите се знае какви са от тюрско-монголски происход, това го сме учили и е така, сега измислуваат, особено Божидар Димитров пък кажуваше, това са потомци на Александър Македонски. От тук са завратели и са там, дека вече из Персия, из Афганистан и се са върнали тук. Тия нема се върна направо и тук ми, че ода там, че врате. И ако са били македонци, тия че се кажува македонци, не че са българи. Скоро едно момче ми пусна там за българите в Казан и кажуваше дека България, българите са запазили името, а езика са загубили. Езикът не е българския, дека са говорили едно време. А там в Казан, там па са запазили и езико, а вече нема името България не и дава да се зборува. И така, че едните това са загубили, другите друго. Ама важното е, че езико българския не е като дека говориме днешния. Езико е повече към турския прилега. Македонците приема християнство. Ама в началото дека оти това от минатото. Александър, Филип, тия не са били християни и ги юрнува всичките паметници по Александрия, даже и там е изгорела и библиотеката, може и оттам, от турците да я са изгорели и нея. Иначе паметниците на Александър имало е такива, на Филип още тогава имало големи статуи, всичко е урнато. Ама после 92 година. 92 година беше спонтанно и беа нехно, ти още не очекваше ли като се пиша толкова много македонци. Што вика, да бидеме лојални граѓани на државата, не значи да го продадеме својата свест, не значи да бидеме неизини слуги, да покажеме на себе си и на светот дека македонците се уште не има, дека сме вечни како македонскиот дух, како македонската песна, како традицијата завештена од дедовците. Секој човек кој национално малцинство има право да избира да биде третиран како таков. Членот третата рамковна конвенција за заштита на националните малцинства во Страсбург, 94-та. Сите луѓе се раѓаат слободни и со исти достоинствени права. Член 6 Конституција на Република Бугарија. Ние сме граѓани на Република Бугарија, говориме нејзин официјален јазик, но мајчиниот ни е јазик македонски. Ете зошто граѓанину да се самоопределуваш, да се преброиш, а не како тие сакат да те пишат. Самоопредели се тука и еве други, значи българска, турска, ромска и други македонска. Значи по други не ставаат. Мајчин јазик, етничка група македонска, по други македонски. Ова значи кој го предготвил и цела декларација. Ние сме тоа кои се чувствуваме, тоа кој ни говори собствената свест македонци. Серафим Гоцев. Која година било ова? 2001 година. 2001. Пребројување кога имало попис. Ама вече не кажува там хората се пишува македонци, ама тие Они не кажуваат. Като крашмар, като рече. Да, не пишуваат, не пишува кажуваат. точната цифра и от 255.000 на 2001 изкараа 5.000. Па после ки 200 А после 1000, последните се намалува. И накрая че кажа, нема, македонците са шли на месечината. Па тоа е тоа. Не со зре. Ни народи.
Така, ама пас и од партијата, не само ако кажеш Серафим Гоцев ке кажеш да не река нешто, че... Да. Така, ама се едно, ще си, како тоа да го знаеш. Че сам да имаш ти? 15 октомври. Ти умира. Дата. Види колку километри. Тя може да влезе в историята или с обстоятелството, че... Еми... А да не забрани. По-късно беше, по-досно беше. Правихме, еднаш беа 3000 членови требаше за да направиме партија. Нешто и пособрахме, сетне реко дига се на още на 5000. На 5000, тогава че собрахме подписите и тргнаа по Да ги плашат луѓето. Че те гониме од работа, че те пратиме белане там дека се затворите, на некој се ви каже че земе телевизор, че ти земи тие се плаша, а като видаа че некој се плаша и почнаа таквија Да ги плашат. да ги плаша. Ние тука викнахме, тука дојде тој човек, кажахме, ние си сме македонци и давај, не може да ни направи ништо, нема ништо да ни направи. Ама който се вида, че е слаб, плаши се, веднага почва, ајде, че те изгониме од работа, че това, че направиме, оно, че направиме и баја хора се тако. А имаше хора, вика, направо ги гледайте си работа, македонци сме и това и си бега тие, като посрани. Ја, дојдо вечерта, кај 8:30 беше вечерта дојдо, двама души полицаи, тропат на вратата, отварам. Така, вие се записали такива такива. Викам, ние сме такива. Сега кажа, сме такива, македонци сме, други няма. А ако трафиш други, от банка, нека трафи, тука няма. И то, ама бях пил една ракия, бе някъде, викам, има ракия вътре. Ако пиеш македонска ракия, пий, ако не пиеш, и това беше. Затвори вратата и бега си. Така е, тоа е, со да правиш. Што да правим? Наши работи. Чекај ја. Да. Го речем, мафијашот од цигара. Пуши македонско знаме и